Днес ще ви запозная с езика си, който е език от ниско ниво. Написан за операционна система Unix, което не означава, че не може да се използва в операционни системи като Windows. Поддържа се от стандарта ANSI и чрез него могат да се пишат дори операционни системи. Основните обекти в една програма, написана на езика си, са променливите и константите. Декларациите заявяват променливата, нейния тип и понякога първоначалната й стойност. Типът е набор от данни, които може да приема стойностите и определя какви операции могат да се извършват с променливата. Променливите в езика си е възприето да не започват с долна черта, тъй като може да се получи дублиране с ключови думи или променливи, които се намерят в основните библиотеки на езика си. Може да се ползва долната черта като съединител между две думи за една променлива. Също така в езика е възприето малката и голямата буква да са означение. Какво означава това? Например, написаната променлива phone number и phone number са две различни променливи, нищо че означават едно и също. Като го прочетеме, нали? Възприето е максималната дължина на променливите и константите и функциите да бъде до 31 знак. Основните типове, които съществуват в езика си, това са char, който е от знаков тип, int, който е за цели числа, float, което е за числа с плаващи запетания, с едно разделение, и double, което също е за числа с плаваща запетания, но с двойно разделение. Съществуват и няколко разширения, например short, long, signet и unsignet. Една програма, езика си, може да бъде написана по следния начин, като за първа програма ще изпишеме нашето мозоло Hello World, както е възприето от всички програмисти. Започваме с най-горния ред, в който изписваме include, което означава, че ще включим главната библиотека stdio.h, за да ползваме основните функции на езика си. Следва да изпишем самата функция mine, която е възприета да бъде основна за другите подфункции. Че с нея се извикват, това означава, че с нея се извикват другите подфункции, които последствие ще се пишат, например, в програмата. Самата функция започва с идентификатора mine, математическите скобки за
затваряме къдрава скобка и вътре изписваме printf, защото в езика си няма определен вход и изход от конзолата, а се използват функции за тази цел. Printf е функцията за печатане в конзола, а scanf за приемане на стойности от конзолата. Сега в момента ще ви покажа функцията printf, като самите функции започват с идентификатора, който е определен, отваря се скобата и вътре записваме константния литерал hello world, като добавяме знака N за нов ред. И затваряме функцията с затваряща къдова скоба. По този начин, след като сейфнем самия файл и в последствие го извикаме за изпълнение, той ще изпише в конзолата Hello World. Сега все пак да разгледаме как се извършва декларация на промени. Единият вариант е да се изпише типа и да се изброят съответните променливи като техните идентификатори. Например, age, разделени с запитайка помежду си, years и завършено с точка и запитая. Самата декларация съответно би трябвало да бъде вътре в самата функция. По този начин получаваме вътрешна локална променлива, която все още няма стойност, не е инициализирана. Инициализирането може да бъде извършено по следния начин. Например, изписваме age, идентификатора на променливата, изписваме оператора за присвояване и съответната стойност, която искаме да присвоим на променливата. Другия начин за деклариране на променлива е следния. Изписваме типа. В нашия случай ще изпишем max number. И още в самата декларация ще изпишем и присвояването на стойността, да кажем 100 в нашия случай. Съответно, затваряме функцията. Съществуват няколко възможни начина за изписване на променлива константна, като е възприето в езика си да се изписват изцяло с главни букви. Например, ще създадем глобална константа последния начин. Изписваме ds и след него изписваме define, като забележете, не е нужно да изписваме типа, а изписваме с главни букви след define идентификатора на променливата. Например, ще напишем min length. И съответно остави 1000. Като точка и запетая не е задължително. Втория начин е когато създаваме вътрешна локална променлива с const. Изписваме const.
Тук изписане и типа, който искаме да бъде променената, например int. И в съответствие можем да избереме, например, month. Изписаме 12. Декември месец. Като задължително завършваме с точки и запетая. Общо взето с това ще приключим днешния урок. Като в следващия ще ви покажа как да си инсталирате CodeBox или пък как да се създадете чрез използване на терминала съответния файл и как да извикате и да компилирате програмата в Linux или Unix. Благодаря ви за отделеното време. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала и харесайте видеото.